колеги, приятели и ценители на фотографията! Много се радвам, че вие всички сте тук, за да открием поредното пето издание на Международен фотографски салон Варна. Най-големия, най-трудния, салона с най-много участници. За първи път тази година имахме удоволствието да приемем творбите на 509 фотографа от 89 страни в света. Селекцията беше невероятно трудна. Над 4000 фотографии бяха представени за журиране и оценяване. Журито имаше много трудната задача това, което виждате тук, да се случи в тази селекция. Благодаря на тях, благодаря на всички, които изпратихте фотографии. Благодаря за подкрепата и на специални благодарности на Пламен Михайлов, председател на фотографско общество Варна, без който това нямаше да се случи така, както виждате в момента. Той изнесе на плещите си цялата организация по фотосалона. Имаме основание да вярваме, че след този салон, който според една статистика в съвременната история на фотографията българска е най-големия фотосалон с най-много участници и с сравнително най-силното участие. Надяваме се, че до година салона да получи 5 звезди, т.е. най-високото отличие на ФИА. Имаме в финалната селекция има 202 фотографии на 131 автора. 42 автори са от България и 89 автора влизат от чужбина. Селекцията е в трите зали, монохромна, цветна, и в залата за дупката е експерименталната фотография. Освен това искам да представя на вашето внимание и съпътстващите изложби към петия Международен фотографски салон. Едната съпътстваща изложба, това е изложбата подводна фотография на Пламена Милева. Нещата, които тя представя, са направени през последната година и половина в Гърция, в Турция, част от тях в България. Следващата изложба, която бих искал да представя, това е изложбата от фотографския пленер от фестивала на хвърчелата Шабла 2012 на 2011, на Българско дружество за защита на птиците. Тези две изложби, едната е в което, другата е в частта за цветна фотография. Благодаря ви, че сте тук. А сега да пристъпим към частта, която е с награждаването на фотографиите. В раздел експериментална фотография поощрение получава Ирина Кунева с произведението си "Другото пространство". Второ поощрение Дарин Михайлов за "Непознати улици". Поощрение. Поощрение получава Сварнеглю Жрош, който ни присъства, ще бъде изпратено. Бронзов медал Елена Пенчева за експериментална фотография. Сребърен медал Владимир Прошин, ще му бъде пратена. И златен медал Джозеф Милицян, илюзионистката, златен медал. В раздел цветна фотография поощрение Джозеф Милицин, "Загубени в приказка". Второ поощрение Хаибо Чи, "Морски чувства". Трето поощрение Моник Джаспърс, "Пловкини", поощрение. Бронзов медал в категория цветна фотография получава Руи Пирес, "Момичето на Орела".
Бронзов. Сребърен медал Светла Йорданова. За светла фотография. Сребърен медал. Имаме го. И златен медал Скот Фаулър за трудна езда. Ще го бъде. И в категория монохромна фотография, където се намираме в момента, поощрение Алистър Сейклър. Поощрение. Тодор Цветков получава също поощрение. И третото поощрение е Ван Чунг Чан. Поощрение. Бронзов медал за монохромна фотография получава Димитър Михайлов за скок в миналото. Здрав. Заповядай. Продължете с това. Сребърен медал получава Хеле Лосерсен за избор на позиция. И златен медал Ирене Бекер за вуала.